Здравейте, аз съм Ивайло Папазов и съм Senior Full Stack Developer в екипа на Motion Software. Също така съм и преподавател в програмата на Софтуерния университет. За мен е удоволствие да ви представя нашия нов курс Vue.js Fundamentals юли 2019. Този курс е предназначен за тези от вас, които имат базови познания по фронтенд JavaScript, т.е. хора, които имат умения за работа с DOM, ивенти, функции, обекти. Също така е подходящ за хора, които имат основни познания по работа с Ajax заявки, HTTP и REST услуги, на които ще обърнем специфично внимание. Курсът Vue.js Fundamentals юли 2019 ще ви даде практически умения за изграждане на single-page апликации, т.е. SPA приложения, с помощта на технологията Vue.js, една бързо нарастваща популярност библиотека, която се използва от уебсайтове като Nintendo, GitLab, Wiz Air и Laravel. По време на курса ще обърнем специфично внимание на работа с темплейти, директиви и форми, също така ротиране и извличане на информация от REST API. Тези от вас, които завършат успешно този курс, ще придобият умения за изграждане на компонентно ориентирани архитектури, изграждане на single page applications, работа с отдалечени услуги и други ценни умения, които ще обогатят вашите JavaScript фронтенд умения. Затова не губете време, а се запишете още днес за курса Vue.js Fundamentals юли 2019, в който ще се запознаете с един от най-бързо растящите по популярност JavaScript фреймворци Vue.js. Очакваме ви!